Купуването и продаването на гласове е престъпление. Казвам добре дошла на Силвия Иванова Мирчева. Вие, госпожо Иванова, всъщност сте човекът, който се изправя на балотаж в Радомир. Аз направих анонс преди малко. За да се срещате с кандидата на политическата партия ГЕРБ. Радомир е място, което се намира близо до София, но пък в същото време и далеч икономически от това, което предполагам всеки един ръководител на общинска администрация би искал да бъде населеното място, което управлява. Нека да започнем от там. Каква кампания успявате да проведете в тази кратка седмица между първият и втория вод сега? Добро утро! Здравейте на вас и на вашите зрители. Действително, Радомир е много близо до София и в същото време в близост до други градове с добри практики. Дупница, Кюстендил, Благоевград. Радомир е втория по големина град в област Перник след град Перник. За съжаление обаче в Радомир не се случват инвестиции, така както се случват в другите по-малки общини, като Ковачевци, Земен и Брезник на територията на област Перник. Защо? Веднага въпрос, каква е причината? Сигурно има някакво. Най-вероятно за мен това е липсата на управление на проекти и изпълнение на тези проекти. Радомир загуби 80 милиона инвестиции в последните 4 години по оперативна програма Околна среда. 80 милиона в сферата на водоснабдяване и канализация, одобрен проект за финансиране с подписан договор. Причините са пропуснати срокове за изпълнение на този проект. По този начин Радомир щеше да реши най-тежкия си проблем – водоснабдяването и канализацията. Именно за това липсата на инвестиции по оперативните програми в нашата община ме мотивира да изляза и да се кандидатирам за кмет на община Радомир. Считам, че можем да инвестираме в общината си, така както го правят други по-малки от нашата община. Имате да стапете една разлика, която вероятно вие ще ни кажете как смятате да преборите. Има още цели 2, ако броим и съботния ден за размисъл, 3 до вота в неделя. Това, което искате като послание да кажете на вашите съграждани. Не се притеснявам от разликата, която трябва да топя. Не се притеснявам и от кандидата на управляващата партия, защото смятам, че в моята програма за управление има много приоритети, които гражданите на Радомир би трябвало да видят и да дадат своя кредит на доверие за мен и своя вод съответно. Приоритетите ми са в сферата на здравеопазването най-вече на първо място, защото община Радомир дължи много на своите граждани в сферата на здравеопазването. Имаме медицински център, търговско дружество с общинско участие, което обаче не предлага здравните си услуги в пълен капацитет, поради обстоятелството, че липсва съвременна медицинска апаратура. Именно за това аз се ангажирам да съдействам за закупуването на тази медицинска апаратура, за да може радомирци и жителите на общината да ползват своевременни и качествени медицински услуги. Приоритетите са ми в сферата на инфраструктура и благоустрояване, където сме много длъжници също на нашите жители. Естествено, култура и социалните дейности. Стимулите към младите хора, за да останат в града и в общината, са възстановяване на еднократната помощ за раждане и осиновяване на дете, както и възстановяване на детската кухня. Всъщност аз споменах, че демографският проблем е много сериозен. Той не е изключение за Радомир, разбира се, но заради близостта на София и други големи градове, младите хора наистина, вероятно, търсят препитание тук. А всъщност застаряващо ли е населението в Радомир? Как демографската криза се бори? Знам, че не става с един мандат, но все пак от някъде трябва да се почне. Предимно застаряващо е населението. Младите хора бягат от града и от общината. Търсят препитание или в столицата, или в чужбина. Надявам се с моята програма и с приоритетите, които имам за младите хора, да задържа тяхното оставане в града. За инфраструктурата обаче, до едно населено място, което се намира оградено от специфичен терен, пресечен,
са нужни много средства. Вие споменахте европейско финансиране. Как са се случвали до сега нещата в Радомир и как вие смятате да действате от тук нататък за привличане на европейски инвестиции? В инфраструктурата в последните години не са вложени никакви средства. Много тежък проблем е, изключително много дупки по улиците, почти невъзможно преминаване по много от улиците и достигане до къщите. Категорична съм, че в община Радомир трябва да бъде изготвена стратегия за инфраструктурата и поетапно възстановяване абсолютно на цялата пътна мрежа, улична мрежа в града и в общината. Именно чрез реализацията на участието на общината по оперативните програми, по европейските фондове и усвояване на средства по тези програми. Това става с работа и с Общинския съвет, предполагам, добра. С много сериозна работа, с много сериозен екип, с екип, който е подготвен и има желание да общината да върви напред. Споменахте, понеже културата и социалната политика, нека поред да ги караме. По-важната, за жалост в нашето съвреме, е социалната политика, защото когато едното нещо куца в социално отношение, културата като че ли остава малко на по-заден план. Затова първо към този проблем. Мерките, ако трябва да ги обобщим, които ще предприемете конкретно и които са заложени във вашата програма. За част от тези мерки споменах възстановяване на еднократната помощ за раждане и осиновяване на дете, както и възстановяване на детска кухня. Смятам, че това са добри практики, които съществуваха в нашата община, но в последните години те не бяха възприяти от настоящото ръководство и бяха прекратени. Другото, което е в сферата на социалните услуги, предлагам разширение на капацитета на дома за стари хора. Дома е изграден също по оперативна програма, търсено е като услуга, но за съжаление недостатъчно е като брой хора, които ползват тази услуга. Клубовете за пенсионери. Считам, че чисто като материална база общината следва да създава условия, за да могат да бъдат подобрени условията, в които тези клубове за пенсионери да съществуват. Много неща могат да се направят. Въпросът е да ръководителят да има желанието и да има амбицията тези неща да се случат в общината. Културните събития, календар, който предполагам има всяка една община в Радомир, може да бъде и по-различен. Има ли някакви конкретни идеи в тази насока от вас и това, което смятате да изисквате, ако спечелите балотажа от вашия екип? Културният календар в Радомир смятам, че е на едно добро ниво за последните години. Винаги културата в Радомир се е поддържала. Но това, което смятам, че не се направи, това е поддръжката на двата музея, които има в Радомир. Музей Войнишко въстание и музей Стоява къща. По отношение на, пак казвам, на материална база, 0 инвестиции. В Радомир няма изложбена зала и няма постоянна картинна галерия, която считам, че това е съществен пропуск. Така че културният календар може да бъде запазен в този си вид, може да бъде доразширен като дейности, като мероприятие, но абсолютно задължително е общината да инвестира и в музеите си, които на територията на града са точно два. Защо не е инвестирано в тях? Аз като човек изкушен от историята и от, да го кажем образно, храмовете, които трябва да съхраняват нашите реликви от националната памет, защо не са поддържани? Предполагам липса на средства, но аз пак казвам в общинския бюджет, но пак казвам, че средства се намират с участие по проекти. Преимуществено виждам в моята програма, ако на 1 ноември радомирци изберат мен за кмет на община Радомир, преимуществено виждам изключително участие в тези проекти по европейските фондове и програми и наистина много инвестиции в община Радомир, във всички сфери. И в транспортното обслужване, и в културата, и в инфраструктурата, благоустрояването, темата за гробищните паркове по населените места, изключително неподдържани, труден достъп до определени места. Не мога да кажа това само защо. Един от проблемите, вероятно, на малките населени места. Добре откриваме и тази тема съвсем накратко, разбира се. Там какви са проблемите? Те може би сигурно могат да се обобщят в някакви сходни, които важат за малките селища в общината.
Ами, това е неподдържането, не се коси, липсват огради, кучетата непрекъснато обикалят къде ли не само в гробищните паркове, ами и по улиците и на града, и на общината. Бездомните кучета на територията на общината са много на брой. Много са и жителите, които са осъдили общината именно заради претърпени телесни повреди от ухапвания на кучета. Смятам, че общината следва да изпълни задълженията си по закон, да изгради приют за тези бездомни кучета и да направи всичко възможно жителите на града и общината да живеят спокойно, а не от страх от тези кучета. Това има ли го в програмата ви? Разбира се. Добре, на финал, какво ще кажете на радомирци и на всички, които живеят в общината, за да не се крият по домовете си, а да излязат да гласуват в деня на балотажа на 1 ноември? Призовавам, ако искаме Радомир и общината ни да бъде сред 10 най-добри общини в страната, да бъде давана за пример, да излязат на 1 ноември и да подкрепят мен и моята програма за развитие. Благодаря. Представихме ви Силвия Иванова, която е кандидат за кмет на Радомир, независим, но подкрепена от Българската социалистическа партия, от Обединени земеделци, Коалицията Народен съюз и партията Съюз на патриотичните сили защита. Купуването и продаването на гласове е престъпление.